При мен е професор Алексей Савов, който е началник на Национална генетична лаборатория в Майчин дом. Здравейте, как сте? Здравейте, благодаря, добре. Днес с вас ще си говорим на една тема, която засяга много малък процент. Вие самия казахте 7% от жените, но пък е важна тема и наистина буди притеснения. Става въпрос за дамите, които сме с отрицателен резус фактор, защото аз самата съм отрицателен резус фактор. И започваме от начало. Какво е резус конфликт и кога може да се случи той? В конкретиката на бременността бихме могли да очакваме резус конфликт, когато майката е с отрицателен резус фактор, нейното бебе, плодът е с положителен резус фактор, създава се възможност за контакт между майчината имунна система и резус фактора на бебето и по този начин може да се развие реакция, която да доведе до така наречената хемолитична болест на плода, а след раждането до хемолитична болест на новороденото, които състояния са с много така сериозни последствия. Дори и фатални в някои ситуации. Да. Кога най-рано може да се тества жената за антитела и кои са тези антитела? Какъв е теста, който се прави и в коя гестационна седмица? Кръвен тест има си практика. Обикновено се прави след 20-та гестационна седмица. В смисъл все пак да се развие самият плод, кръвоносната система, да има предпоставки за създаване на такава реакция. Като ако има увеличение на антителата, вече се подхожда да се приложи антидегама глобулин, да се десенсибилизира жената след раждане, след интервенции и така нататък. Тази процедура се повтаря отново. Относно сроковете и практиката, може би има определени различия, има различни подходи, но така или иначе, е много важно при налична бременност жената да информира акушер-гинеколозите, за да могат да предвидят във времето точно по стандарт, кога трябва да се направят тези изследвания. Как може една жена да се профилактира след аборт? Кога? Приложение на антидегама-глобулин. Като правилото, категоричното по медицински стандарт до 72 часа. След спонтанен аборт, след прекъсване на бременност, след раждане и така. А ако тази антидегама глобулин ампула не е поставена при една следваща бременност? Не е гарантирано, че жената ще направи имунна реакция. Не е задължително, но е рисково. И при една следваща бременност, съответно, трябва да се следят наличието на реакция на антитела. А еднакви ли са антидегама глобулин за профилактика след аборт и раждане и по време на самата бременност? Да. Еднакви са. Това е едно и същ подход. Да. Ага. Добре. Какво може да направи жената, когато разбере, че тези антитела се покачват? Има ли някакви практики, които все пак да, освен антидегама глобулина, нещо, което друго може да се направи? По принцип, възможните усложнения по време на бременност направиха много актуална идеята да може да бъде определено на ранни срокове на бременността резус фактора на плода. Има такъв тест, който... Така. Този тест на практика попада в групата на неинвазивните тестове. Прави се с кръвна проба от майката и генетично изследване, което може да докаже, че плодът има резус фактор ген, т.е. ще бъде положителен и съответно цялото внимание се насочва към проследяване на бременността и евентуално появата на антитела. Mm-hmm. Или обратното, независимо, че жената с отрицателен резус фактор има партньор с положителен, е възможно в част от случаите
бебето да бъде с отрицателен. Тук е въпрос на генетична комбинация. Mm-hmm. Това не е тези за бащинство. Да кажете, да, бащата е положителен, бебето отрицателно, не е негово. Не, така, това е въпрос на генетична комбинация. Ако с такъв кръвен тест ние не откриеме наличие на резус фактор ген, то тогава всякакви тревоги относно бременността са на практика безпредметни, защото няма как женският организъм да направи имунен отговор срещу бебе, което е със същия отрицателен резус фактор. А кога може да се направи такъв тест? Той е на принципа на неинвазивните тестове. По принцип може да се направи след 10-11 гестационна седмица. Не е късно, защото аз вече споменах, че проследяването на антитела срещу резус фактора става далече във втори триместър. Тоест, за мен е едно оптимално време е 11-12 седмица. Виждате, че пробата на практика не е притеснителна кръвна проба. Mm-hmm. И времето за изпълнение на такъв тест обикновено е около 2 седмици. Две седмици. Добре, и все пак, ако жената направи такъв тест, тя е отрицателна, бебето е положителна група, това е втора бременност, при първа не е поставен антидегама глобулин, започнат да се покачват антителата, бие се една антидегама глобулин инжекция, инжекция, да. И какво се случва от тук нататък? Можем ли да бъдем спокойни? Лично на мене ми е трудно да ви кажа различни варианти на база на личен опит, но общо взето тук вече е уместно акушер-гинеколозите да проследят какво се случва, до каква степен нарастват тези антитела и ако е наложително да преценят едно преждевременно родоразрешение с оглед да избегнат сериозни осложнения. Тъй като аз не съм акушер-гинеколог, в моят опит като генетик, аз нямам пряки клинични случаи, да, за да бъда много полезен с тези варианти. Но това е неотговорност, а на практика опита на специалистите по акушерство и гинекология при така наречените сенсибилизирани жени, на база на тяхната бременност, на база на много други неща, които са динамични в рамките на бременността и трябва да се видят, да вземат най-правилно решение как да спасят плода от хемолитична болест и от осложнение. Аз дори съм чувала, че има така, те, разбира се, това са много тежки, как да го наречем, процедури, заменят кръвта на бебето вътре утробно. Има такива практики, колко често са приложими ми е трудно да ви кажа, но си помислете, ако се стигне до там, колко много неща са пропуснати. Да изходиме най-вече от това. Всъщност, първата отговорност е жената да съобщи за своя статус, да внимава и, както ние го наричаме промоция на здравето, да преценява дали всичко е направено. Да. За да се профилактира потенциално осложнение. Защото най-лошо е, когато хората реално имат някакви проблеми, идват при нас, не са ги съобщили, ние никога не разбираме. Дори да ги питаме, някой път не ги казват, където в последствие става сложно да се върнем назад. Ето тук можем да дадем един съвет към майките, да бъдат по-отговорни, да се следят. Ако имат нужда от двама, трима, четирима специалиста, колкото е необходимо. Колкото е необходимо и да съобщават за всичките си притеснения лекарите, нали така? Това касае много неща. Не само резус фактора, който го обсъдихме, това касае и фамилна история на някои проблеми, да речем фамилна история на някои заболявания, които не е редно да се премълчават, защото всъщност те по никакъв начин няма да поставят бременната жена в неравностойно положение. Напротив, те ще позволят ние да им гарантираме раждането на едно здраво дете. Страхотно. Много ви благодаря, професоре. Вие, дами и господа, останете с нас.